Внимание! Не гледайте този клип, ако не сте гледали епизода на The 100 Year Quest. Йо! Малко излъгах, че ще има клип. Юни месец, съжалявам, просто бях малко зает. Но сега ще ви се реванширам, като ви покажа това изкуство. Мисля, че вече сме отново приятели. Депутати от ДПС бъдат изключени. Обратно към темата на клипа и тя е ревю на първи епизод на The 100 Year Quest. Епизодът беше брутален и много красиво направен. Надеждите ми за добра адаптация на Fairy Tail стават все по-големи и по-големи. Разбира се, има време, все пак е само първи епизод и той нямаше бойни сцени. Но, случайно, ако не знаете, първите 3 епизода имаха прожекция в Франция и моето нетърпение ме накара да сложа пиратската шапка и да се впусна в изследване на X. No! И мога да ви кажа, че дори за бойните сцени вече имам големи очаквания. Първият епизод адаптира първите 3 глави на мангата и свърши, когато нашата група влиза в Ермина. Излязли са няколко маловажни сцени от мангата, но не бих казал, че поне за мен са голям проблем тези сцени, не бяха кой знае колко важни. Поне за сега пейсинга е добър. Между другото, искам да ви покажа нещо интересно. Както вече сте видели, анимето започва с доста интересна сцена, 160 години назад в миналото и ни показва Елефсерия, бащата на магическите гилдии. Нещо, което може би не сте забелязали докато четете или гледате оригиналния Fairy Tail, е фактът, че Елефсерия всъщност се е появяла и преди в мангата, заедно с годината 633, с която започва епизода. В първата глава на оригиналния Fairy Tail има панел, където е изобразено лице, наподобяващо много на Елефсерия. И също можем да видим символа на първата магическа гилдия, който съдържа годината 633, гравирана на платно. Същия символ може да видим по-напред в епизода и в мангата. Което според мен е достатъчно голямо доказателство, че този човек, който прилича на Елефсерия, е самия той заради годината и дизайна на платното. Искам също да напомня, че 100 годишната мисия се споменава сравнително рано в оригиналната манга, още в глава 166. Нещо, което искам да намекна, че съм почти сигурен, че 100 годишната мисия е планирана сюжетна линия, която автор е решил в последствие да остави незавършена, но е решил да довърши заради желанието на времето да продължи мангата. Самия той казва, че ще използва 100 годишната мисия, за да разкаже една малко по-различна история и да разшири света на Fairy Tail. Моето предположение от думите на Елефсерия и други улики по-напред в мангата е, че 100 годишната мисия ще разкаже една почти неизследвана тема в Fairy Tail и това е дискриминацията върху маговете от обикновените хора. Тема, която в Fairy Tail е била споменавана и има намеци като търговската война, в която е участвала Мейвис и баксторито на Мира Джейн, примерно, но като цяло е доста неизследвана тема и се надявам, ако не главна, една от главните фокуси върху историята да е точно дискриминацията върху маговете. Мангата все още продължава и особено с последната глава ни беше ясно казано, че ще продължи известно време, така че има надежда за тази моя теория да се окаже вярна. Сега сигурно много си викате: абе, този клип стана повече видео с теории, колкото ревю на епизод, но реших, че така ще е по-интересно, отколкото да ви говоря за всяка секунда от епизода, макар че има някои моменти, които със сигурност си заслужават разговор, ако питате мен. Да, слушам. Между другото, най-вероятно не обещавам, следващия клип ще е на 1.0 ревю, но кога ще го видите, не знам, защото сценария е почнат, но има много неща, за които искам да говоря и затова все добавям и 3 неща, но защото ми беше даден узор от един определен човек да кача клип скоро, получавате този, а кога ще видите нов, не знам, не разчитайте на мен. Не обещам кога ще има клип, когато има тогава. Благодаря за цялата подкрепа и за рекламата, която ми беше направил Bulgarian Shinobi. Много му благодаря. Чао и приятно!